Уважаеми родители, сега ще покажа, може би, нашето първо тържество за много от децата. Те са притеснени, както и ние. Моля, подкрепете ни с вашите аплодисменти. Нищо да рисуваме.
Не си столът много. Не на земята, по-близко вята. Браво. Айде, ще добре. Белите птички напопили лес. За тебе пеят, мамо. Поздравя. Тебе поздравя. Тебе поздравяват днес. Лято се шепти. Днес е твоя празник, мама. Радостно бъди и ти. Бабо Иво! Аз съм Ленца. Китка Бързи. подради. Казвате? Те майко ми. Лоренци, само за Лоренци. Айде, Лоренци. Когато слънцето кревачето, първите лъчи на него и свежда ласкави очи. Браво! Обичам, когато стана да чувам моята мама. Всичко да се измия, всичко да се щрия. Браво! Твоята ти бе частник
Искам, мамо, толкова снежно. Аз да те наричам, за да може да познаеш колко те обичам. Към тебе няма. Ти си уидник. Мила майка те засмя. Не знай. Мила мамо, добър ден! Песен? Песен пълна филмен! Светът ще си ти даря, за да ти благодаря! Идвай, пролет, идвай хубавице, да се все светата запее. Ти си да родостта горамата, хубав ден, денят на мама. Среди правиш пролет. Пролет
Гънежните за усмивката под лице. Браво! Днешния ти празник, мамо, те поздравявам. И на всички майки здраве пожелавам. Браво! Браво, деца! Хайде! Това бяха вашите пилета. Надяваме се да се Всички приказват.